Здравейте! Намираме се в поредния епизод на Мистер Катастрофа и това е Burnout Drift Challenge. Мистер Краш. Днеска ще караме до Challenger SRT. Ще се опитам да го побуксувам, да му подавам гъщица и разбира се, после Мистер Катастрофа ще дойде го вземе да направи едно кръгче, да видим какъв му е тавана. Преди да карам, черем търпение, мани ги другите работи. Шест и 4, почти 500 коня, пускаме на спортен режим, махаме S5-то, защото сме на пистата и вече искаме да дадеме газ. Колата е загряла, подготвена, да видим от 0 до 100 дали ще ни залепи. И тръгва леко задничката. Сила Ямбо. 6,4 си е 6,4, V8. Подхлъзва се веднага. Даваш газ, почва да буксува. Кеф! Да пробваме спирачките, разбира се. Не забравяме, че 20-ките баниците държат сериозно. Когато сменя скорости, такъв рязък шут. Так, так, так. И освен това, най-якото е, че кутията е супер послушна и адаптивна. Можеш ти да си го караш на твой си режим, може да го пуснеш и на автомат, колата е супер агресивна. Лепите за седалката определено. Въпреки че е 2 тона тегло и е по-тежка от Камарото и от Мустанга, се кара с лекота, тъй като можеш да регулираш волана. Нормален режим, комфортен режим и спорт. Хубаво е като давате газ да го затегнете. Леко кула, усеща се тежестта на автомобила, но определено е забавно. От друга страна обаче може да сложиш на комфорт мод и да си пътуваш и да се забавляваш. В крайна сметка изглежда най-брутално мъжки и ретрото на този автомобил е вкарано в 2020 година. Кефи! Колко харчили? Задни гуми често. Нещо ми говори, сигурно бързината малко съм натиснал волана, защото съм напълнил гащите. 500 коня са си 500 коня. Искам да си представите в другия епизод какво ще бъдат 800 конски сили или 1000, ако ни дадат от Мосалто ония зеления звяр. Там вече то гумите няма да ни стигат. Иначе нещата са доста сериозни. Кефа се, много е забавно, много е яко. Стига да имаш гуми и бензин, може да се забавляваш цял ден. Ето го и Мистер Катастрофа. Хайде, специалист, заповядай да ме повозиш извънземния. Да го видим това какво ще свърши сега. Филипе, как така няма сейфти бричка, Академ? Ами нали ми да се забавляваме малко? Ама то забавленията са едно, обаче това се прави само на безопасни места, както тази писта. По пътищата никога такова нещо не трябва да се прави, просто защото е опасно. Може да загинете, може да раните някой невинен човек. Безопасна среда. Отивайте да се забавлявате. Знаеш ли какво да правиш с тази кола? Аз не те знам. Умееш ли ги, не ги ли умееш? Мале, но се засилихме. Ти не мислиш, че това ще спре. Това камион. Това е. Мале, изпотика ми се ръцете, това много ги кара. Ама тук с камиона некак си е по-интересно. Второ. Ама гледам, че не ги караш на клавиш. С камиончето е така, оп. Така и малко, да ви кажа, след трета много се засилват нещата.
Дали да не... Абе, началник парзеля, бе, с 80 мили, бе. Малко тук кипнах. На маховия караш, а? Чакай да комете това! Извънземния, чакай да слеза малко, тук спри, бе! Гледай го това! Чакай да е вида отвънка, бе! Гледай, че е толкова прави! Мале са шлепа, бе! Добре. Сега на другата страна. Добре, че е колана. Иначе ще те разцелувам. Даже трансмисията леко дига температура. Тук да слеза, че се обкончих. Слезнах. Доджи. Айде. Айде, замина си. Остави лентите тук по асфалта, скъпите гуми и замина. Обаче има доста сила този автомобил. Впечатляваме. 200 кубика е разлика с Камарото. Некак си оная е много бърза, обаче тая е много мускулеста, като култури се. Знаеш, че е силен и масивен. И като го заклатиш тия 2 тона, малко си става така. Ето го, бе, идва то, палавник. Палавника идва. Заповядай. Мога да угасиш звяра. Да, ела са, да те изпитвам на числата. Така, попирай се тук до пчеличката, до скат пакчето. И сега, знаеме, ускорение, максимална скорост, управление и цялостно усещане. Трябва да даваме оценки. Първо давам аз, после даваш ти. Имаш си пръсти, предполагам, сгубили сме те този път с 10 пръста, добре не си алф. Значи, първо, ускорение, миналия път на Камарото аз дадох 8, ти даде 7. Този път аз на тая ще й дам 7. И колко ще й дадеш? 8. Тая кола ускорява повече от Камарото. Ти бата си в грешка, бе. Добре, така. Второто е максимална скорост. На Камарото сме му дали и двамата осмици, само че аз смятам, че тая е квадратна и е малко по-бавна, както се вижда, не мога да направи 300, затова аз ще му дам 6. И колко ще му дадеш? И ти му даваш 6. Сега, управлението обаче, определено аз Камарото ми се струваше, че се кара доста по-леко, отколкото този шлеп, защото е тежък. По-комфортно е определено за дълъг път, обаче определено има едни такива леко задържания и се подмета, затова наистина миналия път аз съм ми дал 7 на Камарото, ти 8, аз на това обаче ще му дам определено 6. 6 ще му дам ти. Какво ще му дадеш? И ти 6. На същото мнение си. Плува ти. Добре. И сега трябва да й дадеме визия. Миналия път за визията на Камарото ти си дал 7, аз съм дал 8, защото една кола определено за мен е по-красива. Но за мен ще ги съпоставя на едно. Камарото го предпочитам, но на тази ще й дам 7+. Или 8-. Айде 8-, защото просто ми харесва една идея по-малко от Камарото. Та е по-мъжка, по-твърда е, по-груба е, обаче она е като стелт. Ти колко ще дадеш? 9. По-мъжка ти е, по-ти харесва. Я бе, то не разбира от коли никакъв дизайн извънзем. Кой знае, с вашите квадратни чини сигурно имате там, те затова ти харесва. Миналия път за цялостно усещане и двамата сме дали 8+. Обаче този път аз на тая ще й дам 7. И колко ще й дадеш? Нагоре. Колко 7+? 8 ще й дадеш. Демек са само едно плюс, че Камаро ти харесва повече. Добре, шише за лудост миналия път го взе. Надявам се да слушкаш. Гледам, че този път така нямаме храсти, нямаме шумки. Добре, айде да си ходиме. Ти натам, аз натам. Айде, чао. Чакай, бе, забравихме, бе, човек. Стой, извънземния. Забравихме. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, brichka.com, Facebook, Instagram. Благодариме на абсолютно всички спонсори. Тия са луди от Мосалто. Гледай какви коли ни дават.
Това е добре. Бричка, цъкайте камбаната и да гледаме следващите епизоди. Какво ти се кара следващия път? Да се примолиме на тия мосталтаджиите да видим какво ще ни дадат. Хелкета, 1000 коня. 1000 коня. 1000! О, да, айде. Беги да си играеш.